Здравейте, хора! В днешното видео ще играем на Ice the Horror Game. Да, ето я тук. И ще играем. Тук що си я изтеглих, между другото. Тук що си я изтеглих и сега ще играем. Да, знам как се играе. Играла съм я. Don't worry. Един път даже останах нарочно на занималния. Нали, не целият ден. Но останах на занималния. Само и само за да играя с съучениците ми на Ice. Така, учо взимаме. Да, брат, знам. Окей. Така. Дорби, защо няма? Някой може ли да ми обясни? Ходилника може ли да се отваря? Не може. Айсито е тук. Айсито. Не айсито, а караслото. Не знам как се произнася. But anyways. Не, чао. Така. Вземе туз, който са един бълг знае. Вземе туз. Айде ще се разкараш ли? Къде тя? А тя точно е тук е минала току-що. Мен по принцип не ме е страх от тази игра. Има хора, които опищяват света заради тази игра. Но аз не съм една от тези. Аре, чао. И да ме убие, и да не ме убие, не ме е страх. Отново, again. Добре, защо? Омага, турбичка. Не мога да повярвам. Тук ако нямаше се... Брат! Това как се затваря само, ако може някой да ми обясни. Добре, anyways. Let's go. Нагоре или надолу? Тя къде е? Тя е горе, значи аз съм долу. Чао. Страх ме. Не ме е страх. Ама... Страх ме да не умра. Иначе от самата игра не ме е страх. Вие тъпи плохове. Аре, влизай. Турбенце. Значи общо че тази игра трябва да събирате и тия очи. С тях може да гледате къде е убиеца. А с тези турбички трябва да съберете 20 турбички, за да избягате от убиеца. Не искам да умирам. Колко много турбички. Та игра като цяло е много крипи. Кипих тия стъпки, бе. Страх ме. Две вече си признавам, че ме е страх. Добре, влизам тук просто, защото ще се накам. А тя къде? Тя е тук. Тя е тук. Тя току-що слезе. О, не. Вижте колко гнусно пее. Не ставаш за певица. Не ставаш. На камерата изглежда някакво зеленикаво, ама то е някакво сиво, гадно, гнусно. Тук ли е? Не. Изписа ми рън. Бегай за живота си. Ще се насера. Добре, това беше отвратително. Ще се ревайвна. Хора, извинявам се за моето пищене, обаче аз отварям вратата и тя някаква пред вратата. Аз нямаше как да не се стресна. Това беше толкова гнусно. Наистина, извинявам се за моето пищене. Просто аз не я очаквах. И се стреснах изключително много.
Това беше отвратително. Признавам си честно, това беше гадно. Отвратително беше ми гадно, отвратително. Аре, влизай. Защото няма да я търпа. Така. Тя къде е? Тя ми казва, имам нужда от теб, защо не дойдеш? Защо си крипи? Защото ме убиеш. Затова няма да дойда. Тя е на втория етаж. Сега ако ми кажеш, че ще слезе при мен, просто ти казвам, ще се грамна. Не, я искам тука. Тая гаднярка. Вижте хора, още малко ще може да избягаме. Да, тука е. А не, качва се нагоре. Окей, искам да се махна от тук. Обаче не знам как. О, не. Откъде идва? Откъде идва? Откъде идва? Откъде идва? Откъде идва? Откъде идва? Аз пак влизам тук, защото още ме е страх. Когато тая реши да се разкара, ще изляза от тук. Но аз, ако излезна, тия плъхове помагат на нея. Казват и къде съм. Което не е добре. Защото аз така никога няма да успея да избягам. Клипчето ще си стане дълго и аз пак и пак няма да успея да избягам. Ах ти тъпа мишка. Ама аз не искам до края на клипчето да си остана тука. Не, аз не искам. Искам да се кача нагоре, обаче не знам къде са стълбите. Стълби! О май гад! Бързо, бързо. Добре, явно няма да успея да избягам. Помощ. Хора, страх ме. Ама... Хора, видяхте ли ето тук отгоре? Сега ще е точно пред вратата и аз просто няма да изляза, докато таз не се разкара. Тя на втория етаж. Няма я. Не. Добре, ама... Страх ме. Мен ме е страх да не умра, иначе не ме е страх от самата игра. Играта не е страшна, аз съм я играла милиони, милиарди пъти. Просто като имаш чувството, че някой ще те убие в играта и просто ти става някакво гадно и гнусно. Така че като цяло е гнусна тази игра. Аз я играя само заради вас, иначе няма да ще да я играя. Да е просто... Моля ви се, моля те да не е тук. По дяволите. Окей, бягах, вече съм на втория етаж. Страх ме. Говоря така, защото ме е страх. Окей. Вземи го. Окей, влез тук. Влез. Така.
Страх ме. Тук не съм била. Дано тук да се няма как последните 8 турбички са тук, но не, няма шанс. Млъкни. Тъпо пияно. Какъв е този номер, бе, брат? Мен ме е страх. Хареса ли ви как свиря? Пишете долу в коментарусите, който е. Добре, със страх ме влез в кухнята, защото тази е тук. Отново! Аз повече на първия етаж няма да слизам. Искам да се кача на третия, защото там ще са последните 6 турбички. Обаче тая, не тая е долу. Ама, качвам се горе. Не се качвам горе. Почва тая да ме дразни. Не. Добре, хора, надявам се днешното видео да ви е харесало. И ако така може да типа на палче нагоре. Да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате всеки път, като кача ново видео. Изключително много гадна, гнусна игра и ще направя втора част на тази игра, в която ще се опитам да мина поне една игра, за да мога да отключа Чарли. Чарли е другия убиец. И като цяло във втора част ще се опитам да мина една игра, както ви казах, и да отключа нови карти и така нататък. Така че, ако искате, пишете долу в коментарите и харесайте. И ако това видео събере 20 лайка, ще направя втора част. Чао!